Диме, повода, по който записваме нашето интервю, е вашата изложба на наши бивши възпитаници, на сега студенти в Академията художествената. Радвам се първо да се видим. Разкажи моето момиче нещо повече за проекта. Ами, доколкото знам, това е студентска изложба. Така? Аз участвам с няколко работи и също така и направих плаката. Доста работи. Не бъди скромна, да? И направих плаката за изложбата. Прекратно. Много се радвам, че дружеството организира такива неща. Трябва да има изявяване на млади хора, защото това е начин просто. Нещо така за самото творчество, какъв стил са нещата, тъй като все пак хубаво ти да кажеш. Да, аз завърших бакалавър графика в академията и заради това повечето ми работи са графики. Прекрасно. С изключение на една, която е акварел, обаче тя е между другото. Основно залагам на графиката и... Това ти е слабост, графиката. Ами, предпочитам форта и акватинтата, обаче напоследък се интересувам много и от дигиталния печат. Прекрасно. Той навлиза се по един така доста смешен и традиционен въпрос. Какви са твоите бъдещи творчески планове? Ами, в конкретно отговор не мога да дам, просто смятам да продължавам да рисувам. Браво. И да се занимавам с това. Нещо да кажеш на твоите бивши съученици и настоящи, на възпитаници на Георги Брегов? Ами, занимавайте се с това, което ви харесва най-много. Това е най-важно. Трябва да ви достави удоволствие. Права си, моите момиче. Желая ти успех. Всичко. Благодаря много.